Здравейте, приятели! Искам да благодаря на първо място на всички известни личности, които отново ми помогнаха да подготвя това супер готино клипче за моята дъщеричка, моята звездичка Алия. Шенова Евгивен Гизоя Саега Sevgi sunuyorum. Teşekkür ederim canlarım. Честит първи рожден ден, мамо! Бъди ми жива и здрава! Денят, в който се появи в моя живот, ще остане завинаги в паметта ми. Като най-голям празник, ти си моя най-голям подарък в живота. Благодаря ти, че те има, мамо. Бъди ми много здрава. Нека ангелите да те пазят. Да имаш само светлини дни в твоя живот. Едно безгрижно, щастливо детство. Винаги ще бъде твоята подкрепа и сила в живота. Всичко възможно. Ще ти да блестят от щастие. Да бъдеш винаги засмяна. Много съм щастлива да бъда твоята майка. Обичам те безкрайно, много радост моя. Приятно гледане. Благодаря отново на всички ви. Aileciğim doğum günü kutlu olsun canım benim. Annen seni çok seviyor. Mutlu yıllar, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Честит рожден ден за теб! Честит рожден ден, Алия! Бъди жива и здрава, благословена И много щастлива. Любви от нас, Алекс и Влади. Evet, bugün Aliye kızımızın doğum günü var. Doğum günün kutlu ve mutlu olsun. Her şey gönlünce olsun. Annen seni çok seviyor. Bunu bana yapamazsın Aliye. İstesen de kopamazsın Aliye. Bunu bana yapamazsın kızım. İstesem de kopamazsın kızım. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Айля. Бъди жива, здрава, благословена, щастлива и имай прекрасно детство. Бъди жива и здрава още веднъж и весел празник. Specijalno je Alijađe i ti knjige silake rođendan omagni štula do pozdrava. I Alijađe si ti te barjo dovelači. Честит рожден ден на най-прекрасната Алия. Пожелавам едно прекрасно, весело и безгрижно детство. Да бъде жива и здрава и много късмет и успех в живота й. Поздрави от мен, Анина. Специални поздрави за коледните празници, за нова година, цялото семейство и на малката Алия, да е жива и здрава и да намериш щастието и любовта в този прекрасен живот. Успех, да пораснеш голяма! Алия, честит рожден ден! Страхотно изкарване на празника ти пожелавам. Бъди здрава, много щастлива и много успешна. Целувки от мен. Честит рожден ден от мен, диджейца, целудата глава на малката принцеса Алия. Честит първи рожден ден от мен, от твоята майка и от цялото семейство. Happy birthday! Честит рожден ден, Алия! Пожелавам ти да си много здрава, много щастлива, да сбъднеш всичките си мечти. И тази година, от сегашния ти рожден ден до следващия, да ти се случат много хубави и неочаквани за теб неща. Много хубави изненади да получиш на празника си. И много да се забавляваш. Целувки и прегръдки от мен и весел празник. Лични специални поздрави за принцеса Алия от mama Melisa. Bir güzeli sevdim uzaktan, öpesim geldi yanaktan. Поздрави специално за малката принцеса Алия.